Добре, значи при другите стол, при вас пейка и чадър, явно ще е нещо много сериозно. Иляна, как си? Добре, благодаря. Добре, интересен танц ли ще видя, ще се изнам ли приятно или не знам? Надяваме се. Окей, добре, уважаеми зрители, следващите ни участници ще танцуват върху песента на Лили Иванова, пак ще те обичам, която е по музика на Стоян Закариев и текст на Явор Кирин. Нека видим танца на Иляна и Аладин. Най-това съм аз, що намериш пътя сред пустина земя. Най-това съм аз, що не можеш да спреш оня сладък огън.